И коста готини пичове, аз съм Генчо и днес ще снимам едно клипче с моят приятел и какво правиш, бе? Така, ще събираме дърва и там ще оцеляваме, ще има поредица за тази игра. Айде, събирай. Така. Какво мислиш да си направим? Къща ли, бе? Чакаме го да напише. Добре. Къде? Отиди там. Да видя къде искаш. Става ли тук, бе? Виж. Тук. Виж ма. За теб съм, бе. Човек не ме интересува да започвам да строя. Само че да си направя малко инструменти. Искаш ли? Добре, не знаеш. Еми, не ме интересува, ще я строя тук. Искаш ли брадва? Да ти направи ли? Ок. Така. Така. Добре. Да ти дам ли кирка тогава? Добре, чакай малко. Чакай, де. Така, пушове и... Няма какво точно да говорим. Вземи. Ще събирам дърва, ще правим къщи и така нататък. Ще има епизоди. Нали разбирате? Има поредица с тайният приятел. Трябва да го наричам. Не, че вие не може да го видите по името Дяма. Все пак. Си малко камък. Супер! Добре, човек, аз събрах храна. Да поне малко овца! Овца мръстънкана. Ела ми тука. Ела ми. Умри, бе! Що лагва? Добре. Да започвам ли да строя къщата? Добре, чакай. Така, добре. Трябва да изработим дърва и тук да ги сложа. Няма да е кой знае колко голяма къщата. Не знам, пичове, дали се чувам твърде слабо. Мисля да се чувам нормално. Но това майче пък е прекалено много малка къща. Не, всъщност си е добре. Ти какво ще правиш? Овца! Аз ще събера малко храна. Нарочно, пичове, събирам храна с брадата, защото прави повече демидж. Така. Ти какво ще правиш, бе?
Ако ще правиш. Човек, аз покажи. Ох, фак, не ни стигат дървата. Да ти направили една каменна брадва и да отиди да събереш, бе. Защото ме мързи. Еми, мисли да ти помогна с къщата. Имаш ли брадва, значи? Добре, отиди да събираш дърва, ако искаш да ми помогнеш. Не мога да бе. Какво искаш? Защо ми аз да отивам да събирам? Кажи, бе, човек. Пиши. Много тъп човек ти не искаш да говориш. Искаш да ти направи ли на тебе? Ау! Значи тази се за мен подаряваш мега. What? Омага. Добре. Добре, ти събирай дърва. Всъщност, крафтинг дева от тебе ли е, бе? Дай ми го. Така. Можеш ли да го хвърлиш, ама? Ауч! На ти на тебе. Що му удриш? Махай се, човек! Ай, стига, бе! Добре, човек, спри! Махай се. Женкар. Така. Пошли дърва. Ела ми ги хвърли и чакай да ти дам един меч, да отидеш да събереш малко храна и вълна. Тъп, обърни се. Стой така. Ето. Дам ти меч, дай ми дърва. Така. Чакай малко. Ще направя да ни става нож, защото нямаме легла. Така. Защо? Добре, ай, дай. Отиди да събереш храна. Да, ти ми даде дървата, нали? Само толкова си събра 5. Сериозно. Никога ли е срам, бе? Хвърли ме, ще благодаря. Всъщност не. Стига. Не, че са кой знае колко, ама. Искаш ли нещо да ти дам? Какво искаш да ти дам? Окей. Не искаш. Еми аз ще направя една кирка и ще отида да ровя. Само че нямам камък. Дай един камък, бе. Моля се, батко, моля се. Моля се, човек. Кирката ли ми е? Ей, ти си страшен. Дай ми го, бе, човек. И бягай. Отида да береш дома, тя и въри. Въри. Отида да береш дома ти. Как го изнудвам, хора. Пак нямам толкова с камък, бе. Ти ми даде кирка, бе. Аз съм много просто. Ще се върна тук кол. Дали да си направим малко факли, ще ни трябват.
Аз намерих тук много кол, човек. Ха! Не можа да го убиеш. Да я убиеш. Аз бях прав. Учи се да си по-бърз момченце. Да, пичове, може да приключваме ли какво е? Напиши. Добре, ама нали знаеш, че повече от 15 минути не може да снимаме. Пък сега е на 11-та минута. Добре, сега. Какво да направим? Абе, нямаме вратива, човек. Така. И ние трябва да се направим пода, бе. По-нататък, като се развием повече, ще се направим доста по-огромна къща. Но за сега това ще е нашата скромна къщичка. Скромна малка къщичка. Добре, така. Сега, опа, даваме печка. Ама имаме вече. Сложа въртите. Ела да видиш как става къщата, бе. Дърва ли искаш, човек? Така ще ти дам. Ела. 8. Стигат ли ти? Ауч! Кое искаш? Чакай, ще ти изработя. Не, ти си ги изработи. Стигат ти, значи, окей. Махай се. Не, ела видиш къщата. Ела, виж. Как е? Аз ще направя така факли, да осветим малко. Био, вика! Ти сякаш по-хубаво можеш да направиш. Не те е срам. Добре, опалака. Трябва ми... не направихме печка, бе. Така. Имаш ли някаква храна? Ела, ако искаш. Какво да мога? Да направиш по-хубава къща. Да, можеш. Искаш ли нещо да ти изпика, бе? Лаген ли си? Човек, 13 минути вече стана кипая, го приключваме. Ела до мене. Ко правиш, човек? Абей! Моите... Пилята се почаха, бе, човек. Няма такива. Ела, приключваме клипа, бе, човек. Останаха ни 40 секунди. И да, пичове, това ще е от нас за първи епизод. Нашата скромна малка къщичка. И бай-бай, хора.